Добро утро! Сутрешният блок на Българската национална телевизия продължава с култура най-накрая. Защо казвам най-накрая? Защото напрегнатата политическа установка в страната през последната седмица, а и официалните процедури, свързани с избора на ново правителство, направиха така, че предаването ни не се излъчваше в два от дните. Обясняваме всичко това заради вашите въпроси на страницата ни във Фейсбук. Така или иначе, днес обаче сме отново с вас. Аз съм Анна Ангелова, а до мен Даниел Ненчев. Добро утро! Днес ще си говорим за съвременно изкуство от Южна Корея. Преди всичко обаче, нека да ви кажем, че до вечера ще бъдат връчени наградите на Българската филмова академия. Тези награди се връчват от цялата кинематографична общност в България, т.е. българските оператори, режисьори, актьори, аниматори, сценаристи, критици. Въобще това са наградите от творци за творци. Церемонията ще бъде предавана пряко по първа програма на БНТ 1 от 18:30. Гледайте. Тези, които няма да присъстват, разбира се, на живо. А сега ще поговорим за номинациите и българската кинематография въобще с кинокритиците Боряна Матеева. Добро утро. Приятно. Александър Янакиев. Здравейте. И уважаемият господин Владимир Трифонов, филмов програматор от Дома на киното. Здравейте. Здравейте. И така, българските Оскари за наградите на нашата филмова академия за постижения през изминалата година бяха избрани 10 пълнометражни филма, 5 късометражни, 2 телевизионни сериала, 2 телевизионни игрални филма, 23 документални филма, 9 анимации. Каква е общата картина според вас? Прави впечатление, че наистина много са документалните филми. Боряна? Ами нормално е да са най-много. Аз искам да започна с статуетката, която се излъчва много упорито и така, до вечера много хора ще вземат в ръцете си. Тя, не знам дали всички са разбрали нейния смисъл. Това е филмова лента, която преминава в крило. Тази статуетка от Александър Дяков, който игра в филма на Рангел Вълчанов с любов и нежност. И вижте как нещата се връзват някакси, защото единствения, който знаем със сигурност, че ще вземе награда до вечера, това е големия ни патриарха Рангел Вълчанов. И ми се струва някакси, че с любов и нежност е много хубаво заглавие на филм и може би малко тежко за една награда, не е кратичко като Сезари, Оскари, но би могло някакси символично да обедини общата атмосфера. С любов и нежност към българското кино, това е смисъла на тези награди. Боряна, тъй като споменахте вече и вие, че голямата награда отива специалната награда отива при Рангел Вълчанов, ако сега трябва да се мотивирате пред него, какво бихте му казали? Защо именно той получава тази награда? За оригиналност. Бих му казала благодаря, Рангеле, за всичко, което си правил през годините. За неговата самобитност и оригиналност. Това е, което се цени в световното кино. Да кажеш собствената си дума, да бъдеш личност, да си дързък в изявата си. Рангел Вълчанов през годините е точно такъв. Вие какво смятате? Ами за това, че той през всичките тези години е шоп. Добре. Нека да кажа повече наистина за общата картина. Какво кино се прави в момента в България? Ами разбира се, че трябва да се прави и се прави българско кино, което е хубаво и важно. Хубаво е, че има тези награди. По самото им връчване аз имам известни задръжки, да речем, но важното е да има някакви празници, на които да се отличават всички заслужили в сферата на театъра, на киното, на изобразителните изкуства и така нататък. Казвате, че по самото им връчване имате известни заведръжки. Разбира се, Българската национална телевизия е плуралистична медия, така че имате възможност да кажете какво мислите, съответно пък да чуем и мнението на отсрещната страна. Ами, това, което е странно за мен, и преди 2 години мисля, че имаше лек скандал при връчването, когато Емил Христов,
който и сега е номиниран в много от категориите, излезе от залата, защото при нашите, както вие ги наричате така, покровителство на Оскари, има странно нещо. Това е шега, разбира се. Да. Не можем да се измерваме с тях. Те са започнали 28 година, ние преди 3-4 години, така че от 2010. Може би заради това. Да има номинации, които са екс-екво, т.е. по-равно. Да сте чували някога Оскар да е даван или да е предлаган по-равно. Това е някакъв абсурд, който може би се обяснява с това, че в някои от категориите гласуват твърде малко хора. А това вече не го прави качествено състезание. Боряна, така ли е? Твърде малко хора ли гласуват и защо се получава така, че... Има екс-екво, т.е. по-равно. Така. Ами, това са равен брой гласове. Когато значи, принципа на академията е, че хората, професионалистите, гласуват за своите колеги тайно и абсолютно демократично. Няма жури, както на фестивалите. Да, това е важно да се обясни. Всеки може да гласува за всеки. И когато се получат равен брой гласове, какво да правим? Може ли кой да предпочете единия или другия? Затова съвсем демократично се връчват тези... То се получава това, че гласуват малко хора, при положение, че гласува цялата кинематографична общност. Това са да беше цялата. Гласува Филмовата академия, която е, така да се каже, огледало на филмовата общност. Това е доброволно... Филмовата академия е една процедура, всъщност. 10 организации, които представляват филмовата общност в България, всъщност са се обединили и веднъж годината те правят тази церемония и се прави тази, как да кажа, това вътрешно, тази вътрешна иерархия, временна, трябва да подчертаем. За тази година ще има най-добър филм, игрален, най-добър телевизионен сериал. Искам само да кажа, че тази година има 2 нови категории за най-добър телевизионен сериал, тъй като имаме бум на сериалите, и за най-добър късометражен игрален филм, защото много млади хора дебютират в киното с късометражни филми. Да ви питам за сериалите, понеже до края достигнаха само 2, Под прикритие и Революция Z. А пък сама казвате, че има бум на сериалите. Да, кой от вас ще спечели? Това е въпросът. Кой от тези сериали ще спечели? Мисля, че 50-50 е вариант. 50-50 ли? Лично, ако питате мене, нали, аз не знам, като кинокритик, за мен Под прикритие е така категорично по-добре сериал, но... Съвсем различно. Могат и двата да спечелят. Не, както разбрахме, може да има паритет отново, или не може? Ами, доколкото виждаме в обявените номинации, те не са класирани екс-екво. Има други филми, които имат еднакъв брой гласове. И ако спечели някой от тези 3 предложения, ще вземат 2 души или 2 филма. Добре, нека да кажем, че в номинациите за най-добър пълнометражен филм с най-много номинации са филмите Аз съм ти на режисьора Петър Поп-Златев, Миграцията на Паламуда на Людмил Тодоров и Цветът на хамелеона на Емил Христов. Какви филми са това, Александър? Това са определено най-добрите филми в последната година. Български. Какви са предимствата на тези филми всъщност? Слава Богу, че в последните години имаме по 10 игрални филма годишно, така че има от какво да се избира. И това, че 3 са сложени на първо място, на предните места е нормално и добре. Ами, Аз съм ти се връща в миналото и психологизира нещата, но и показва една друга България, която не е жалката и нещастна България. Виждаме, че е имало в миналото едни много стойностни и достойни хора. Цветът на хамелеона, който, защото смятам, че между тези 2 филма основно ще бъде битката, пак се връща в миналото и показва странностите на социалистическото битие, на държавна сигурност и така нататък. Миграцията на Паламуда също е един много добър филм, който се харесва от публиката, особено заради великолепното партньорство на Христо Мутафчиев и на Стефан Вълдовър. За съжаление, той не беше разпространен добре, можеше да събере много повече хора. Боряна, Влади, бяхте в Кан наскоро. Какви са впечатленията ви от фестивала? Най-големия европейски фестивал на кино.
Ами, впечатленията не са интересни. На ми се случи за пръв път и съм доста впечатлен. Може би не точно филмът Адел заслужаваше Златна палма, въпреки че той е много добър филм, Животът на Адел. Аз лично съжалявам, че два други великолепни филма въобще не бяха наградени. Филмът Ла Гранде Белеца, Великата красота на Пауло Сорентино и филма на Джим Джармуш. Само любовниците остават живи. Да, за вампири. Да, но много естетски и стънчен, абсолютно неподражаем филм. Маняшки, може. Маняшки. Култов. Бъдещ култ. Искам само да кажа, че съжалявахме, че тази година нямаме представителство. Миналата година всички българи в Кан се чувстваха по-иначе, защото последната линейка на София беше в много престижната паралелна селекция, не официалната, но паралелната селекция на Седмица на критиката, в която се селекционират 7 филма. Тази година пропорцията е 1 към 388, забележете. Значи представят се огромен брой филми, от тях се избират 7 и това е така, подкрепата на младите таланти в Кан. Кан особено обгрижва новите интересни млади хора, които идват. Наистина, и Илиян Метев беше един от тях. Беше поощрен. И той сега е в сега обаче се случи нещо много ужасяващо според мен. Живота преповтори киното. Да, ето това е, което много ме разтърси. Доктора от последната линейка, Красимир Йорданов, жестоко пребит на връх 24 май. Живота написа последната линейка 2. И дали Илиян Метев ще направи нещо, остава да видим. Да се надяваме, че подобни случки обаче ще остават само в киното от тук нататък и наистина няма да се случват. Да, към края на този разговор. Да, защото предстои фестивала на Масте България, който отбелязва 100 години от създаването на индийската филмова индустрия с 9 филма от последните 5 години. Какви са тези филми, Влади, които ще можем да видим в Дома на киното? Да. Кан също отбеляза 100 годишната от създаването на индийската филмова индустрия. Имаше немалко индийски филми в програмата. Живата легенда на индийското кино Амитаб Бачан мина по червения килим заедно с Леонардо Ди Каприо, тъй като той играе във Великия Гетсби. Подборката е много разнообразна. Има криминален стила на Агата Кристи, има индийска версия на Джеймс Бонд, има любовна история, има гимназиален мюзикъл. Това е многоликия Боливуд и аз винаги съм се възхищавал на майсторските индийски филми, тъй като там също има страшно много плява, заради уникалния начин, по който те успяват да съчетават екшен, мелодрама, комедия и мюзикъл. Боливуд заслужено се радва на тази световна слава и е все по-почитан от фестивалите. Добре, ще можем Професор Янакиев, да дадем и на вас право за финални думи. Говорихме за наградите на Българската филмова академия, за Кан, за индийската филмова индустрия, така че изберете си вие с какво да завършим. С бъдещето на българското кино. Мисля, че то се надявам, че ще бъде добро. Добре. До вечер е церемонията по връчването на българските Оскари, наградите на Българската филмова академия. БНТ ще ви направи съпричастни към тях. Гледайте първа програма на БНТ 1 от 18:30. А сега отиваме до Рим, защото завърши 6-то издание на празниците на българското кино в Италия. Вижте как приключи последната вечер на кинофорума, който събра италиански и български зрители. Италианската публика обича българските оперни гласове. Блестящата кариера на повечето от тях е свързана с Италия. Последната вечер на празници на българското кино в Рим беше посветена на 2 имена от голямата оперна сцена. Незабравимата гена на професор Магдалена Манолова представя Гена Димитрова чрез личния архив на певицата. Да разкриеш Саломе на Найо Тицин отвежда зрителите в театър Сен Гален в Швейцария, където режисьорът Венсан Бусар и Александрина Пендачанска търсят и изграждат образа на Саломе. Това е един музикален документален филм. Той е за операта Саломе, за това какво представлява операта Саломе, за това какво представлява образът на Саломе, за това как е бил представен образът на Саломе в началото на 20 век, в края на 19-ти от Оскар Уайлд и началото на 20-ти от Рихард Штраус. Това е един музикален филм, който те прави грамотен по отношение на тази тема.
Изобщо смятам, че операта Саломе, произведението Саломе, не само операта ми, драмата Саломе от Оскар Уайлд е една драма за пределите, за лимитите и за границите на човешкото желание. И аз самата бях предизвикана чрез моята амбиция да се справя с тази роля, да се изправя срещу собствените си предели, собствените си лимити, защото истина е, че аз никога не съм си представила, Саломе не е роля, заради която съм станала оперна певица. Изобщо никога не съм си представила, че немския репертуар или пък камо ли Рихард Штраус, когато дори трудно понасях да слушам, някога може да ме влюби толкова много в себе си, че да ме обсеби. И всъщност това е друго нещо, друго предизвикателство. Беше за мен да се изправя пред границата на обсесията, защото това и като певица, вокалната ми граница, вокалната ми обсесия, актьорската ми и женската ми. Защото всъщност Саломе съчета за мене всички тези лимити, пред които аз трябваше да се изправя. Моите собствени лимити като певица, като актриса и като жена. Това е едно разкриване във всеки смисъл на думата на този трагичен образ. Трагичен, защото не можем директно да обвиним, тя е чудовище, нито пък можем да кажем, че тя е жертва. Тя е трагичен образ. Просто. И в този смисъл разкриването е емоционално, разкриването е музикално, разкриването е естетическо, разкриването е, ако щете, и философско. Всъщност аз направих един интеграл, може да се каже, за Гена. Той започна с 60 годишната й, когато на Арена ди Верона тя се раздели с арената, на която тя беше гласа на Арена ди Верона. Раздели се със своята кариера. Това бяха всъщност два филма: Гена, гласа на Арена ди Верона и Живот в образи. След това, след нейната така неочаквана кончина, този филм се роди именно след кончината й, след като тя всъщност е завеща на мен архива си. Така че този е, бих казала, с един по-особен поглед към това как я помним всички. Затова е незабравимата Гена, така го нарекох. Защото всички знаем, че Гена, освен че беше голямата легенда, оперна легенда, преди всички я помнят като човека Гена с голямото сърце. Тя именно точно това обичаше да казва, че всъщност най-важното, което е достоинството, уважението и да се изписва сърцето с главна буква. Така, нека да ви кажем, че в понеделник започват представленията от 7-то издание на Световен театър в София. Това е нещо като загрявка за Варненско лято. Това е много сериозна загрявка, защото наистина спектаклите, които ще можем да видим в София, са повече от впечатляващи и провокиращи интерес. Между 3 и 8 юни в Сфомато, Младежкия театър, Малък градски театър зад канала и НДК. Между другото ще ви дадем билети за 2 от представленията. Кажете ни защо искате да гледате Буря на Градския театър на Любляна, Словения, на 5 юни в Младежкия театър Николай Бинев. И за испанският танцов спектакъл за връщане на 7 юни в Младежкия театър също имаме билети. Просто пишете на нашата Фейсбук страница "Денят започва с култура" в Фейсбук. Кажете ни защо искате да отидете на тези представления и може би ще ви дадем билети за тях, ако отговорите смислено и аргументирано. А ние пък сега ще отидем до Пловдив. Защо? Ще ни каже Деница Турньова, която ни очаква там. Всъщност ще издам една малка част от причината да отидем до Пловдив и това е защото там започва фестивала Черната кутия. Какво е запазила тя? Ще научим от Деница. Добро утро!
Добро утро от Пловдив, където с нощи всъщност черната кутия се отвори за 7-ми пореден път. Това е традиционния вечер за Пловдив международен фестивал за камерен театър и танц. Тази година във фестивалния афиш се включват 14 спектакъла, като трябва да признаем, танцът има лек превес. Защо камерната театрална форма сякаш отстъпи от афиша, така да се каже? Бързам да попитам директора на фестивала Недялко Славов. Добро утро! Как направихте селекцията? Знаем над 100 заглави, избрахте само 14. Селекцията направихме доста трудно, но да отговоря първо на въпроса защо има така привидно отстъпление на театъра. Танцът е изключително универсален език, един от най-красивите така езици без превод. И от миналата година ние поставяме наистина акцент, но това не означава, че сме отстъпили от театъра. Събирате артисти от над 3 континента. Така е, да. Снощи, например, открихме с физикал театър, една румънска трупа, блестяща трупа. Силно международно присъствие, артисти, които трудно могат да видят публиката по друг начин. Да. Как ги избрахте? Над 100 заглавия, обаче само 14 селектирани. Значи процесът на селектиране е почти целогодишен. Ние в момента сме готови за следващата година. Интересът е изключителен към фестивала. От година на година се разраства. Той е лавинообразно. Хората искат сцени, искат изява. Пловдив е магнетичен град. Искат да се връщат винаги тук един път, два пъти. Общо взето и е приятно това. Но основните ни принципи, приятно занимание, но от основните ни принципи са първо хуманизъм на посланието, красота на изказа и в това време на бездуховност ние търсим високата естетическа стойност. Това е нашето мото. И още на мото име ние показваме театъра и танца такъв, каквото се правят по света. Така, с нощи публиката наистина буквално беше взривена от спектакъла на румънските танцори. Ана и Пол представиха една любовна драма на сцената в драматичния театър, на камерната сцена. Здравейте, освен танцори, вие сте и режисьори на спектакъла. Това, което мисля, че беше най-впечатляващо е, че смесвате уникални стилове по уникален начин. Това ли е рамката, в която работите? Hello. You except of dancers, you are also directors of the performance. Very unique is that you mix different types of dancing. How do you make that? Is this the most important thing? For us, important is to tell you, I mean the audience, our story or the story. So we create like dramaturg or directors, but in the different styles of dancing, pantomime. Yes, за нас основното е да разкажем на зрителя нашата история и ние го правим чрез различни видове танци, пантомима. По принцип така ли работите? И това ли е всъщност бъдещето на танца? Видяхме освен пантомима, видяхме балет, акробатики, изобщо стилове, които на пръв поглед не могат да бъдат съчетани в един спектакъл. Is this the future of this type of performance? We saw a lot of different types of dancing, mixed acrobatics, ballet. So in our theatrical language, we use everything to express our feelings more than words. And after all our experience till now, we saw that this kind of language is very universal and you can speak to any place in the world. Използваме всякакви изразни средства, за да изразим себе си. И за нас това е един универсален начин да достигнем до всички хора, до целия свят. Използвахте и универсална тема, темата за любовта, която няма как да не бъде приета от всяка публика. Тук е момента да кажа, че в превода ни помага Милена Милушева. Тази вечер обаче ще изследваме границите на фламенкото с Лайла Тафур. Класическо фламенко ли ще видим или... To see classic flamenco or something else? Not classic flamenco. Contemporary dance, but we go in because my roots are like flamenco, but I don't do flamenco traditional, more like. Не точно класическо фламенко, това е съвременен танц, но ще бъде малко по-различно. Всъщност предлагам, за да повдигнем малко завесата в аванс, направо да ни покажете какво да очакваме тази вечер на сцената, на камерната сцена на театъра. Would you like to show us? Okay.
Всичко това и много още на сцените в драматичния и културен център Тракарт. Това е от нас до момента, колеги. Добре, връщаме се в София, защото тук вече започна фестивала на южнокорейското изкуство. Да, всъщност ще може да разберете как бие сърцето на Южна Корея от фестивала Дома Арт-фест, чието първо издание е под темата Пулсът на Южна Корея. Добро утро на нашите гости. Мартина Стефанова, организатор, професор Хо Ган, куратор на работите, които идват в България в рамките на фестивала, и София Елефтерию, правилно ли е произношението, която, да, макар че има гръцка фамилия, ще ни превежда от корейски. И така, традиционно или модерно корейско изкуство ще видим в рамките на фестивала? Мога да отговоря така, че това ще е и традиционно, и съвременно. Защо? Защото ще има фолклорни танци корейски, ще се говори за корейските традиции, имаме си лектори, които ще се включат от нашия партньор Корейския център, които ще се включат с лекции за корейските традиции. Вече самите автори и самото изкуство, което ще видим, е съвременно, но не мога да кажа, че е абсолютно съвременно, защото по принцип корейците се обръщат към миналото и към традициите, пречупвайки ги през модерното, така че дори тяхното модерно изкуство е с доста силно отразено Все пак говорим, да, за една от най-древните цивилизации в света, така че това е нормално. До вечер в фабрика 126 ще видим един атрактивен перформанс с рокли. Разкажете повече за него. Точно така, до вечера ще е откриващото парти на фестивала, на което смея да поканя всички желаящи. Входът е абсолютно свободен, няма никакви пречки за това. Като да, ще имаме специален гост диджей, двама диджея. Александър, който пристигна заедно с Йозмит от Нью-Йорк, и диджей Diamonds, които ще пускат до вечера. Да, повече за изкуството. Изкуството, което ще се случи, цяла вечер, цяла нощ ще се сменят различни образи, ще има различни перформанси, много изненади. Йозмит, който пристигна също от Нью-Йорк с 8 рокли. 8 рокли. 8 рокли. Той е известен с боя се да кажа, че не са съвсем рокли, защото някои от тях са от 8 до 10 метра високи, 30 килограмови, около 30 метра широки. И публиката ще може да влиза под тези рокли, така ли? Един от перформансите ще е точно така, от 8,5, който успее да го хване, ако не ще хване другите рокли. Една 30 килограмова рокля, която се разпъва от 4 танцора с сфери отдолу. Съответно, той тръгва сред публиката и отдолу могат да влязат около 200 човека, които да танцуват и да се окажат под роклята, тази гигантска палатка. Господин Ганг, вие водите в България съвременни южнокорейски артисти. Развивате движението Art Nature в Корея. Какво представлява? Кажете ни повече за тези артисти и за вашето движение. Арт, природа. Природен арт. Изкуство от природата, бих казала. Изкуство от природата. Да. Или природно изкуство. Природно изкуство от природата, изкуство. Да. 한국에서 자연미술 운동이 처음 전 세계적으로 일어났습니다. Движението за природно изкуство, Nature Art, е движение, което е възникнало в Корея. 한국은 그 여유 또 시간을 즐기는 그런 민족이었는데 지금은 굉장히 그 빨리 변화가고 하는 어떤 각박한 삶을 살아가고 있는데 다시 한번 이렇게 자연과 인간이 어떻게 하면 같이 갈 수 있는가를 생각하는 그런 작업들입니다. Всъщност корейците са били народ, който е уважавал изключително много свободата, свободното време и удоволствието в живота, но за съжаление през последните години Корея започна да се развива с много бързи темпове и хората промениха начина си на живот. В момента всички живеят и в много бързи темпове и се повтаря непрекъснато думата бързо-бързо. Нашата цел е да върнем баланса между човекът и природата. Добре. Какви артисти идват? 자연은
우리 인간의 것만이 아니잖아요. 예. 우리는 잠시 그 자연을 이용하고 되돌려줘야 되는 어떤 그런 시간이라고 생각합니다. Ние вярваме, че човек трябва да се обърне, да се върне обратно в природата. 그래서 자연과 인간이 같이 갈 수 있는, 동행할 수 있는 어떤 그런 메시지를 전하고 싶습니다. И нашето послание е, че човек и природа трябва да вървят заедно. 자연 속에서 이렇게 자연과 더불어 인간이 놀다, 즐기다, 예. 또 자연을 표현한다. 어떤 그런 생각들을 가지고 우리는 작업을 하고 있습니다. Ние работиме и нашата идея е, че човек не би могъл да съществува без природата. Добре, а какви артисти от Южна Корея идват, за да бъдат представени в България? И ако позволите да допълня как е направена селекцията на тези артисти. 이번에는 불가리아에서 17명 아티스트 같이 오셨는데 그 아티스트 어떻게 선택하셨습니까? 어떤 아티스트입니까? 우선 뭐 자연 미술을 하는 사람들, 그리고 지금 한국에서 이루어지고 있는 현대적인 그 작업을 하는 사람들, 그리고 자연을 표현하는 사진가들이 이렇게 미술적으로 참가를 했고, 그다음에 이제 한국의 어떤 전통 무용, 전통 음악을 표현하는 아티스트들이 참여를 그럼 했습니다. 유명한 사람? 네, 유명한 사람. Моята идея при селектирането на артистите беше да подбера хора, които се занимават в сферата на nature art и в същото време едни от тях работят в сферата на съвременното изкуство, докато други имат така по-традиционен подход. И всъщност моята идея беше да представя максимално така в един по-широк спектър. Споменахте, че ще има артисти, които работят в сферата на съвременното изкуство. Преди малко заговорихме за развитието на Корея, за бързите темпове, с които страната се движи. Интересен въпрос е обаче как разделението на Корея, дали въобще то присъства в работите, които ще могат да се видят в рамките на фестивала. Дали артистите така подхождат с критически поглед въобще към разделението на Корея? Въобще има ли такъв рефлекс към тази тема? Акцента е артист природа, човек природа, но има ли политическо отношение в тяхното изкуство? 아까 전에 현재 생활에 대해서 언급하셨는데요. 이렇게 사람들은 빨리빨리 생활하고 있는 것에 대해서 얘기하셨는데 근데 최근에 와서 한국하고 북한 뭔가 뉴스에 많이 나오고 있잖아요. 분단에 대해서 북한 어떤 전체적인 측면, 지금 아티스트 작품에서 전체적인 측면 볼 수 있냐고. 한국이 유일하게 분단 국가입니다. 우리 민족의 큰 그 슬픔을 안고 있죠. Всъщност Корейският полуостров представлява един исторически прецедент. Това е единствената страна, която е разделена на две и за нас всъщност това е проблем. Как този проблем обаче присъства в работите на артистите? дали присъства? 근데 이 슬픈 그런 느낌은 작품에서 볼 수 있는가요? 네, 그 한국 사람들에게는 그 음악이라든가 무용에서 한이라는 것이 있습니다. 그래서 어제도 공연을 했는데 그 승무 속에는 이 슬픔, 한 이런 것들이 담겨져 있죠. Има една категория в корейската философия. Тя няма точен превод, казва се хан. Може да се преведе с нещо като катарзис, чрез изкуство. Чрез изкуство, да. И всъщност в въпросното усещане хан би могло да се види в танците, в музиката, всъщност във всяко едно произведение на изкуството въпросното усещане е неизменна част. И в съвременното изкуство, което ние ще видим, Мартина ще ни каже за няколко от акцентите в програмата и местата, на които ще можем да видим съвременно изкуство от Южна Корея.
Сега наистина програмата е много богата. От 30 май вчера до 9 юни неделя, другата седмица, е открит фестивала с свободен достъп за абсолютно всички. Сега акцентите в програмата са ще имаме много лекции, ще имаме посветени на Корея, ще имаме открити вечери с дискусии, с филми, прожекции в двора на академията, художествената академия. Ще имаме танци, съвременен традиционен танц на нашите гости от Корея. Така ще имаме детски уикенд събота и неделя, който ще е посветен на малките, но и също така и на големите, за който сме предвидели страшно много неща, като рисуване на маски, огъване на оригамита, детски филмчета корейски, които ще се показват. Ще има workshop по анимация, ще има гейм корнер с няколко компютъра, на които ще се играят електронни онлайн игри в Фабрика 126. Сега самите 4 локации са... Вчера така поставихме началото на изложбата в Национална художествена галерия. Днес поставяме началото в Viva Арт Хол, телефонната палата. Също така Фабрика 126, където до вечера ще е откриващо парти и там ще има изложби на роклите. И там е много важно да се каже, че ще се правят тези арт-нейчър скулптури, защото пристигнаха от Корея заедно с всичките артисти 4 скулптура, които ще правят на живо на място в двора на Фабрика 126 и ще изработват тези скулптури. Аз самата докарах 2 от тези дървета, които са по 5 тона, колкото и странно да изглежда. И те ще бъдат инсталирани в градска среда в рамките на фестивала, съвместно с Столична община. Ще бъдат открити в рамките на София. Те ще бъдат дарени от корейците на нашата фундация Дома Арт. И от името на фестивала Дома Арт ние ги даряваме на Столична община. Като последното място е, както казах, Национална художествена академия в двора, където 3 вечери подред ще има открити киновечери с специална кинопрограма на корейски режисьори. Ще покажем ранни филми на Ким Ки Док. Да. Добре, успех на Дома Артфест. Повече за програмата бихте могли да видите на нашата фейсбук страница. Денят започва с култура. Успех, благодарим ви. А пък тези дървета, които ще направят китайските артисти, ще ни припомнят, че не трябва да... Корейските артисти, прощавайте, ще ни напомнят, че не трябва да бързаме. Ние обаче бързаме, защото предаването ни е към своя край. Леда Ванева и Зоран Георгиев са българските победители за наградата ЕСЛ за съвременно изкуство. Повече за наградата и изложбата на номинираните, която можете да видите до 16 юни в галерия Академия в следващия репортаж. Наградата ЕСЛ е основана през 2005 година, като целта е да подкрепяме млади съвременни артисти. Започнахме с 5 страни – Чехия, Словакия, Словения, Хърватска и Унгария. След това към тях се присъединиха България и Румъния. Тази година за пръв път е представена и Турция. Както виждате, наградата се разширява, което е много хубаво, защото в крайна сметка идеята на тази награда е тези млади хора да се срещнат, някакси да си сравнат това, което правят, и това се случва де-факто, когато победителите отидат във Виена и открият една съвместна изложба в музея ЕСЛ. Всеки студент по изкуствата, в която и да е от тези страни, може да стане част от процеса, като изпрати 3 свои работи. Международното жури по един член от всяка от страните участнички, представителите на музея ЕСЛ и, разбира се, председателят Рене Блок, дистанционно, т.е. през интернет платформата, избират 10 номинирани. След това правим изложби като тази, която виждате тук. Особено важно е журито да се запознае с работите в оригинал. След интензивна дискусия, каквато се случва и в София, избираме 2, които през декември продължават към ЕСЛ. Рене Блок, един човек, който е световно признат куратор, човек, който е бил първият западен куратор, отворил погледа на западните хора към Източна Европа, човек с невероятен опит, и това, че той е начало на това жури, също не е без значение.
От учебната скамейка те се изстрелват в една много различна орбита. Освен това имат възможност да общуват с хора от други държави и да видят кой какво прави. Защото в голяма степен в съвременното изкуство и в съвременния свят самото общуване е голяма част от проекта. Не случайно в кандидатстването има такова изискване хората да могат да защитят своите проекти и с текст. Мисля, че за номинираните най-важно е участието им в Виена. Там те не само установяват контакти, но и се оказват в международен контекст, придобиват различен опит, свързан с спецификата на музейното представяне. Избирайки някакви неща, показвайки тенденции, ние се опитваме с този избор наистина по някакъв начин да променяме ситуацията. И тъй като виждам, че има разлика между изложбата преди 2 години и изложбата сега, ми се иска да вярвам, че заедно с развитието на художествената академия, тези награди са малък импулс в посока на това академията да се променя, да се отваря от една консервативна академична институция, да се превръща в нещо ново. И ние виждаме, ето има дигитални изкуства, има фотография, има обекти, има много неща, които са далеч от традиционните жанрове. Така. И така, с това завършва днешното издание на предаването. Или имаме още нещо? Пряко от Археологическия музей. Ако колеги ще се включим ли оттам, имаме ли... Ето я Весела. Мига на парцали, обаче сега ще ни каже какво се случва там. Здравей, Веси. Добро утро! Влязохте безплатно в Националния археологически музей. За да продължите, ще трябва да си платите, но не с какви да е пари, а с тракийски. Намерете ги. Това е първото предизвикателство от търсачи на съкровища. Една задача, която всички малки и големи приключенци ще трябва да решат в рамките на детския панаир, който ще се случи за 5-ти пореден път на 1 и 2 юни. Добро утро, казвам на Станка Желева. Разкажете ми за детския панаир. Добро утро. Детския панаир е, може би, най-големият детски фестивал, който се провежда в България, като идеята е на децата да се даде възможност да участват в най-различни ателиета, да танцуват, да творят, да рисуват, да спортуват. Всичко това е безплатно, благодарение на Фондация Америка за България и с подкрепата на Столична община, разбира се. Също така, основната ни мисия не е само да се забавляват децата и да научат нещо, но и да влязат в музеите на София. Затова и е локацията на детския панаир, която е пред Народния театър, близко до по-голямата част от най-интересните музеи в София. Но не само. Ние се намираме пред Археологическия музей. Знам, че и Природонаучния музей участва отново в тази инициатива. Да, Природонаучния, галерията, Софийска градска галерия, също така Етнографския музей, където имаме едно ателие, което се казва Седянка, Чешки културен център. От 2011 година провеждате този детски панаир. Разбира се, основните събития са около 1 юни, Деня на детето. Какво ви направи впечатление за тези години? Децата станаха ли по-активни в тези игри, в които трябва така или иначе да мислят, да разсъждават и да се научат най-вече след това на нещо? Аз мисля, че едно дете може всичко да разбере, стига да му се поднесе по подходящия начин и стига да бъде под формата на игра, да има нещо, което наистина то да се чувства откривател, победител, да му дава самочувствие. Така че и на този принцип е изградено нашето събитие. Искаме на децата да им дадем увереност, самочувствие. Например, децата, които не могат да рисуват, могат да правят щампи или могат да правят да спортуват или могат да свирят, танцуват. В смисъл, че никога не трябва да се казва на едно дете, ти нямаш талант, ти не можеш. Не, всички деца могат, всички деца обичат. Просто трябва да им се даде по подходящ начин възможност да опитат. Някои от тях просто са плахи и никога не са опитвали. Така е. Вие предлагате изключително любопитни възможности за това нещо. 1-2 юни са датите от 10 до 18 часа. Основната програма може да намерите и на сайта на Детския панаир и на фондация Easy Art. Аз само искам да завърша. Зад нас са едни останки
И може би детството за повечето от нас в някакъв момент се превръща наистина в такива останки, които обаче нека не забравяме, че са много, много интересни и любопитни, когато попаднем сред тях и започнем да ги разглеждаме отново. Весела, благодаря ти за това включване. Сега вече наистина предаването ни свършва. Може би да пожелаем един приятен, усмихнат уикенд. 1 юни, не само празник на децата, но пък и на всички тези, които пазят останките, за които и Весела спомена вътре в себе си. Доста артистични маршрути начертахме днес. Индийско кино в Дома на киното, южнокорейско изкуство, детски фестивал Черната кутия в Пловдив, Световен театър в София предстои. Хубав уикенд ви пожелаваме. Всичко най. Чао!